скъпи хора, пристигнахме. Вече сме тук и от доста време. Спахме много хубаво и сега сме на коледния базар. Малко е лошо времето, но то мали, трябва да е коледно. И сега точно тръгваме към коледния базар. Съжалявам, че не можахме да снимаме как отиваме, как се обличаме. Просто нямахме тази възможност. И сега се запътваме на там. Мама и Карина. Ето да видите града, как изглежда. Хубаво е, много хубаво. Тук е бебето на... Мамо! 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 Базар е вътрешен и се намира в гарата, доколкото е. Айде, чао. Хора, вижте улицата. Защото ни капе на Карина. Казахме в базара и ето погледнете. В принцип не знам, що изглежда розово, но е жълто. И ето тук вече почва базарът на там. И е на закрито, ето. Тук е голяма кочина от хора. Ама изглежда хубаво, на тъмщите неща. И да. Това е най-готвеното нещо, което някога съм виждала. Има уха, на която са закънчени грамадански бомбони на линт. Да, погледнете го, това ще ми е храната. Колко е хубаво. А има и е такива прави. Ето ми е гофретата вътре, въпе това нещо се готви. И няма търпение да видим как ще изглежда. Хора, почти се изядох. Много е вкусно. И, да. Много е претъпкано. Това е място, където най-много има хора. Сега ще ви покажа да видите какъв ужас е. Гледай. Гледай кой е. Само ухата е хубава. Линтовата. Просто е ужас и не можеш да видиш кой има там от хора. Хора, сега ще се качим на въртележка. Такава детска въртележка, просто искам да усетя това усещане отново. Мамо, ела да разгледаме тея тук. Моля те. Ще се качим на въртележка. Аз не че искам просто да съм за пристрани. Иначе. Хора, сега сме ето тук. Какъв готин кръгосъдържател си взех. Много сладичен. Хора, прибираме се. Мама, къде прибираме? Наляво. Да. Прибираме си от базара. Тук няма. И... до тук сме. И чао, хора, да се видим на следващото пътешествие. Хора, да ви покажа много красива сграда. Това е музей. Много хубаво. Чуй. Ето, нали, сега излязохме от базара и вижте колко е красиво. Къде влязахме? Ето.
Между другото не ви казах какво е това. Това е светлинно шоу, което ние изпуснахме. И да. Еми хора, това е краят на на този влог 40 час. Чаквайте и още серии от нашата ваканция и на различни посещения и места. Чао!